Здравейте, приятели! Искам да ви покажа как изглежда светещ таван в хол за основно осветление. Тук клиента сложи и луните, обаче светещ таван напълно осветява хола. В дания случай тук е комбинация между светещ таван, гипсокартон и скрито осветление. Ето светваме опънатия таван и скрито осветление, обиколка навсякъде. Диодната лента слагаме по същия начин, като съм обяснявал в едно от моите видео. Слага се наборче да гледа нагоре диодната лента. Тук е така се причупва. Тогава няма черти и хубаво равномерно осветление става. Осветява се стените, без да се виждат забележките по тях. Тук направихме с дистанционно за прехвърляне на фази, да можем да изключваме скрито и да изключваме тавана. Тук ревизионна кутия ще бъде. Ето това сложихме за прехвърлянето на фази. Този трансформатор за скрито осветление обиколка и двата трансформатора за светещ таван. Това е димер с усилвател. Това е, на който му хареса, подписва се на нашия канал, да виждаме.